Здравейте хора! Да, и от мене. Аз съм Крис Гейминг. Съмрай си. Днес си играем Build Battle. Така, магазинче, майко. Имаме да правим магазин. На Майнкрафт. Това ще бъде, аз ще направя някакъв изчанчен. Че са. Аз чай сега... Почвам основите. Аз сега мисля идея обаче. Някакво дюкянче. О. Ще го правя така. Това като се сещаш нищо, аз направо ти казвам. Айде хората гледат, че нищо. Май би трябва така. Правя под панна. От магазинче панна. Ох, боже. Как ще ми нарисувам това? Не знам. Значи, така. Ще стане малко като цирк, ама... Абе, за труда ме дадат Legendary, бе. За труда. Така, е порта. Това ще бъде входа. Много много да строя. Плюс. Оф. Е хубаво е, не мога, че тука... мен трябва поне половин час да го направя това, което си мисля. О, и аз. Това, което си мисля. Ма не, защото аз много бавно строя. Ще правим така. Тъжност не. Това да направя. Оп. Аз това, което... Това, което не искам да направя, аз искам. Идеята ми на мен сега е тук, не е така да го направя. Аз тук. Не е това билборд да пише шопа. Това ми с Legendary. Искаш така оговорка. А? Какво? Оговорка се дава най-силната оценка. Не сега как ще напиша аз? Опа. Малко повърх. Не. Какво правя? Той. Не. О, в нищо място това магазин бе. Моя. Е? Аз човек, не знаеш какво Но той не се става цирква. Тук с жълта и червена вълна. Цирк става. Оп. Ще го така малко. Моето е направо... Шит. Пълен шит. Чакай сега. Ох, искам кварц. Чакай сега. Къде бяха стълбите? Ей, туки. Точно. Аз това дете искам... Аз първо вътре да направя тече и жената. О, май ще трябва малко... Не, така няма стане. Но време ще иска. Ето тук слагам някакво бюро, така да съм мисля. Едно пейнт слагам. Още 3 минути. Хубаво.
Направим към по-ком. Почай се изчистяме. Още 3 минути. Аз забравих това. Аз сега го правя. Майко, човек, ако знаеш какво смесъл, направо ще си падне. Да виж Шап. ме. Аз виж, тук тъпи бокчета само където пътнеш. Аз. Да, аз толкова време като е. Малко глас. Моля, Прозорци. Без дограване може. искам, моля. Забравих телефона да направя. Без къде за къде. Това съм направил. Оп. Трешка. Към малко да е симетрично. Какво се прави? Бе, аз без телефона не мога. Вече. Трябва да направим хубава врата за Чай сега. телефона. Значи. Не, значи тук ще го направим. Тъй. Така. Къде? Вай, колко малко време ми остава, чекай. Вече. Аз. Опа, леко. Така. Къде беше вратата? Къде беше сега? Да. Ще правя така. Оф, тук се вижда как се яде. Да, така. Се извини, нали? Табелки. Особено знак. Едно знак такова. За толкова секунди би трябвало да мислим, аз да направя това. Ще сложа усмивки. Всичко с усмивки е хубаво. Правя. Тук да сложа малко. Той. Так, ще. Ама направя това. Като Оф, виж са бъм. Оф, ще сложа така за простота. О, няма време. Отиде. Селени, бързо. Селени. Ще моля спомням селени. Тук е. Ще спомня зомби. Зомби! Спомни се, бе. Къде? О, не. Кой е това, бе? Šta? До някъде бива? Давай, виж. Въртите. О! Ай, ще дам окей. Ще дам. Той пък няма окей. Значи ще дам бива. Да, ясно. Или е добро, добре. Аз не искам да кликвам, обаче. Обаче, What is кой е that? това, бе? Пуп. О, не, че, виж вътре. Опа, че дах цинка. Абе, бия, става. Пуп. Опа. Нещо лага се, бе. Аз тук се строя. Следващото няма да е моето. Следващото... Една Така, съм... Из. грозно Кой е. това е? Има ли въртичката? Бил. Колко ти труда? Аз щупя, бе. Остава 7 секунди. Той е скелет, айс.
Is. Powerboy. И... Кевър... не, ето. Рони, Бу. Става. Абе, Да, става. Не, така ще ми е тъпо. Дадох на по-яко и дадох бива така, че направи за мен. Само... Златно. Ой, но ако не е злато, то е. То те ще пак. Аз бивам. Ясно. Да, аз ми дадох. Значи бива. Аз на тебе ще дам мега яко. Его е. Айде, от мен да мине мега яко ти дадох. Виж, Кенев тук. Лицето. Сереш. Виж, че ти ако не ми дадеш, ще отреп. Трофейс. Няма да дадеш. Ще даваш ли, бе? Ще даваш ли? Даваш, не? Как няма, бе? Как няма да дам, бе? Това е Крис Гейминг. Това О, не лекото. Не, бе, бива. Това е... За труда му давам, бил. Ти 20 лева. Кинди 20. Гледайте. Миньорски магазин. Мой дома, топака. Косомока. Охо, the best. Още съм го видял. О, това е. Браво. Бе, ти отли си много е грозница. Гледай, всичките влят в керефа, да не ми се зарева. Това е по-хубаво. О! Кой е на второ аз място? съм Аз съм на на седмо. Аз съм на седмо. Аз съм на второ, брат. Това е глупо, верно. Никой. Бе, аз съм на седмо. Еми, хубаво, това беше от клипа. Хора, айде, чао. Еми, това беше от моя клип. Чао.